Налага промяната на административното управление на тези територии. Съгласно член 168, това е от Закона за горите, това е приоритет на министъра. Сега, може би, министъра може да каже по-точно какво е било, какъв е мотива. Мотива е изнесен от управителния съвет на предприятието, но според мене мотива е чисто икономически. Тоест, средствата от продажбата на дървесината да влизат в ловното стопанство, вместо да влизат в горското само. Защото ловните стопанства... Но тези гори са засадени от нашите баби, тези гори са насадени от целия български народ. Не от целия български народ, а от самоковския народ. Самоковския народ са... Ние сме част от българския, но все пак това е труда на хората, които са били тук преди нас и изведнъж средствата отиват някъде другаде. Средствата отиват в Югозападно държавно предприятие, което съгласно член 163 от Закона за горите се създадаха в Република България 6 държавни предприятия на територията на България. Интереси на държавата за това или не, че част от държавни икономически интереси. Абсолютно. Кажете нещо за ловностопанската дейност. Предстоят ли промени? Има ли защо да са притеснени ловците? Не, на този етап не предстоят промени. Кога ще бъде следващия етап? Това не мога да ви кажа. Тоест да очакваме, че ловните стопанства могат да променят някои неща за лова. Човек може ли да предскаже бъдещето с точната дата и час? Не е и от моята компетентност в момента. Значи Държавния горски фонд или ДГФ-то минава към ловното стопанство Искър. А по закона ловната бележка в държавните участъци е 500 лева на излет. Сами ще ни откажат да ни дадем на лов. Дори и да не го запродат, като кажат плащайте бележки по 500 лева, некъде 400 или 270 евро, некъде ние сами се откажем. Аз съм председател на ловно сдружение град Самоков. Казвам се Боян Йорданов Стоянов. Тук сме да протестираме за поредните безумия на държавата. Искат да заземат част от територията ни, като да станат собственици на земята, да станат собственик на определени стопанства. Това е Витошко Студена, доколкото знам, и Ловно-стопанско Искър. По този начин искат да ни решат от доста от територията, която ние си плащаме всяка година и за деня е 60 и няколко лева от самата такса. И до тук натам не се знае как ще ни таксуват, ако евентуално стане това нещо. Друго какво да ви кажа. По принцип, аз така го мисля, че има една стратегия в сайта на ЯК, която е проектозакон, който рано и късно ще стане тук. Собствениците на земите имат право да отдават лова, или да го ловуват, или да го отдават. Всеки може да види на сайта на ЯГА. И това ме безпокои, че след това, като стана собственици на земята, те може да не отдават земята за ловуване, може да дават на много голяма цена и оттам ловците губят. А евентуално в бъдеще могат тези стопанства да станат частни? И натам е насочено, доколкото знам, статута на Искър му го смениха от Министерски съвет, стана към Югозападното и не се знае какво ще стане. Стане ли частно, няма кой да ни даде да ловуваме. Просто го губиме тия хектари.
А ние сме 100 годишна традиция, 700 броя ловци сме в Самоков, никой не мисли за народа. Призовавам всички ловци от цяла България, които сме много, да не позволяват да им се отнема териториите по този лесен начин и да си държат правата и за напред и да спазваме тази традиция 100 годишна за напред. Когато те стопанисват, охраняват, разпореждат се, по този начин след време ще бъдат намалени и щата на това предприятие. Аз съм възмутен, защото за да се опитват да укрупнят някои други стопанства или да им подобрят стопанската дейност на Витошко, Студена, на Авала, за да може евентуално, така предполагам, аз не съм запознат, но що ме в началото на годината, предполагам, че са направили едни разчети, за да се види, че тези стопанства не са в добро финансово състояние. И айде сега на гърба отново на Самоков, отново на самоковци, отново на всички тия, които са участвали в залесяването, в стопанисването, в охраната, в обработката на всички тия фирми и хора, ние да укрупняваме отново от други територии, други стопанства. Не на последно място. Аз искам да попитам какво се случва с дървата за население. Ние имаме общинско лесничество. Да, доколкото може отпускаме дърва, но ние непрекъснато сме работили с държавно горско стопанство, отпускали сме такъв контингент за дърва за население. Сега трябва да ходя аз до Витошко, Студена, евентуално, за да могат хората от Ковачевци, Поповяне, Ярлово, какво да говоря за Ново село и Шипоча. Така че това по никакъв начин не трябва да допуснем. Не можете да доставяте дърва за огрев на хората. Дали от тези територии? Ние имаме контингент, който от общинско горско осигуряваме, но имаме територии, селища, малки населени места и села, където нямаме общински гори, съответно изцяло разчитаме държавно горско стопанство. Нямаме такива в Поповяне, в Ковачевци, в Ярлово и сега отиват към Витошко, Студена. Това категорично ви казвам, аз и до министъра ще хода, с директора се срещна, тези доводи, които ги чух отвътре. Последствията, кажете, какви ще бъдат загуба на работни места, ще има ли, хората ще останат ли без работа, въобще какви последствия ще се стигне? Аз за това почнах. Единственото, което може да разчитаме това са, виждате колко фирми и работещи, които се занимават с това. На територията на общината сигурно има над 30 фирми, които, оставете друго, инвестирали са, теглили са кредити, купили са техника, осигуряват работни места на хора, които работят не само в града и в селата. Те познават много добре терените. Да не говорим, че хората, които работят в държавно горско стопанство, намалявайки тази площ, аз съм сигурен, че ще намаляват и там ще има някакви структурни съкращения. Това са също хора от нашата община. Разбира се. Добре. Трябваше да се проведе... Айде да предполагам. Трябваше да се проведе. Значи с повечето от вас сме се срещали в производството. Познавате ме добре, повечето от вас. Аз също ви познавам. Познавам фирмите ви, познавам и възможности. Сега, какво предизвиква тази среща? Аз искам да чуя от вас вашите проблеми и болки. Знаете, че срещата предизвиква първо заповедта на министъра, която е издадена съгласно член 168 от Закона за горите и обезпечава правомощията на министъра да преразпределя горски територии в страната. Тези заповеди предават известни територии в ловните стопанства, като според мен целта на това преразпределяне на територии е да подпомогнем съществуването на ловните стопанства, една дейност, която е така приоритетна за системата на горите и дейност, която показва България в друга светлина в международно отношение с международния ловен туризъм. С тези територии ловните стопанства ще могат да се издържат, защото и те имат всяка година изготвят финансов план, който се одобрява от министъра и този план, разбирате всички, трябва да бъде с положителен резултат, а не на загуба. Териториите, които се прехвърлят, те са си в рамките на общината, те подлежат на
ползване съгласно наредбата за възлагане на дейности в горите и съгласно тази наредба всички фирми, които желаят да участват в процедурите, могат да участват. По отношение на 30% за местни фирми, които са, териториите ще бъдат разделени съгласно общината, в която се намират, и там ще участват фирмите, регистрирани на територията на община Самоков. Така че по този член вие няма да бъдете ощетени. Няма да бъдете ощетени и няма да бъдете възпрепятствани да участвате и в процедурите, редовните, които се правят за редовните обекти. Мога ли да попитам само ловните стопанства на чия територия се водят? Ловните стопанства се водят на няколко общини, примерно. И как тогава те ще запазят тези 30%, ако те са разпределени на няколко? Лесфонда, който се намира в съответната община, за него ще се направи процедура за местни фирми, които са регистрирани в община Самоков. Въпросът е, че няма да има достъп до всички 30%. Нали така, те вероятно ще получат достъп до някакъв процент от тези 30%. Аз не вярвам на такова разпределение за в бъдеще. Включително и фирмите, които имат тук, извинявам се, че се намесвам, включително и фирмите, които към настоящия момент имат сключени спечелени търгове, нали имате някъде? Хубаво, тук пише, продължават си, ще бъде направено това по един или друг начин. Обаче, пак като територия, като стопанска дейност, вие, че сте решили да си заздравявате Витошко, Студена и Искър за сметка на Държавно горско стопанство Самоков. Само да кажа в началото. Начина, по който го направихте, дори да сте имали най-благородните мисли, факта, че така под сурдинка, без... Аз за пръв път чувам това нещо. Хубаво не ме касае, ама оставете на мене, някакъв кмет, институция, хората, фирмите трябваше да го знаят. Правите го в петъка, от понеделника влиза в сила, по кое време? Дори да заповед, днес ми спират сеща. Днес спират сеща и изложа на дървесина. Дори да имате такива помисли. Начинът, по който е направено като процедурата, всичките тия хора ги кара да мисли, че тук се цели нещо друго. Хората, които всички тук са свързани, аз пак и отвънка го казах, всичките по някакъв начин си изкарват прехраната тук. Дори да не вземете това, дори да вземете дървата за население, аз сега ще почна с Витошко, Студена, не сте хиляда влага. С Искър. Ние имахме много добра симбиоза, ако мога да кажа. В смисъл, разбирахме се за държавно горско стопанство. Кой какво може да отпусне, за какви дърва. Как аз нямам общински гори в Ковачевци и в Попови, нямаме. Нямам. А ловджиите какво да правим? Ние сме цяла армия, ако искате да знаете. Значи всички територии, не стига, че има някои влезнаха оттам към София и Юг ли са. Да. Сега какво става? Защо гледате? Към Витошко, Студена аз мога ли да го попитам колко жители реално се обслужват? Защото на територията на нашата община живеят 42 000 жители. Защо гледате какъв е обема на държавно горско? Гледайте колко хора се обслужват, колко фирми се обслужват. Население. Какъв поминък имат всичките тия хора? Най-хубавото от среща, аз след това гледайте и това обяснете, най-хубавото дървопреработвателно предприятие съсипано. Бор. И сега разчитаме на частния бизнес. Частния бизнес къде отива пред договара? 40% отива от дърводобива. Аз не мога да взема отношение защо Бор е съсипан. Защо не дойдете? Сега аз не се грешеше за Бор. Ние с вас се познавам от 40 години. Заедно сме замишляли горите. Нека да отговори на кмета, защото интересни въпроси му задава. Да чуем неговата позиция. Гледате като площ, което се обслужва. Тук има 24 села. Нека да си... Кой ще обслужва държавно ловно стопанство иска? Аз, както каза колегата, съм от 40 години в тази система. Да не са 40, да са 38 работещи. Имал съм срещи с много кметове на Самоков, именно по задоволяване на местното население и много спорове задоволяване на местното население с дърва. Тази сага с задоволяване на местното население с дърва сме я решавали съвместно.
да предположим, че и за бъдеще ще я решаваме съвместно. До сега Самоков не е останал без дърва. И представители на югозападното предприятие или на РДГ София ежегодно през годините са имали среща с вас и среща с директорите, за да не остане местното население незадоволено с това. Не бягаме от тези ангажименти. Не е смешно, защото вие също имате общински гори и то не малко. И повечето от тези фирми мога да ви кажа, че работят в общинските гори много успешно. Нали? Общинските гори, съгласно закона, кметство, което има общински гори, трябва да осигуряват то населението си. Ако не стигнат дървата, тогава се взимат от Държавния горски фонд, което ние го вършим, не бягаме от тази отговорност. Господин Стател, не става и сме го вършили. Добре, хубаво, да. Но вижте, когато стане въпрос за територията на община Самоков и когато стане въпрос за територията на Държавно горско стопанство Самоков, всички нас ни вълнуват. Сега не може други ловни стопанства да упражняват дейност на територията на община Самоков. Да, по закон може. Вие сте го направили чудесно и с една заповед, вътрешна. И така след време може да няма и Държавно горско стопанство Самоков. Защото може да решите това да го извършва Витошко Студена, може да го извършва ловно стопанство Авала. Там е бетонна земя. Там върват нещата, господин кмета. Виждате ли, че натам отиват нещата? Това, което е обетовано било, си е обетовано. Там, където е оградата, е ограда, но то не може да се направи ограда навсякъде, на цялата тази територия. Има прозрачност. Не е много трудно да направи. Ето днешния пример е типичен пример за вашата прозрачност. Ето, в петък заповедта никой от присъстващите, освен вас, не знае за какво става въпрос. Много ви моля, не създавайте излишно напрежение с ловните въпроси. Не с ловните, говоря по принцип, аз съм гражданин на тази община, господин. Слушайте ме, аз какво ви казвам сега в момента. Малко слушайте, ние какво ви казваме, няма само слушаме какво ви казваме. Слушайте малко, ние какво ви казваме. Дайте да ви отговоря. Вие трябва да ми слушате. Само аз няма да ви слушам. Не ние вас. Аз ви казах, че в тези заповеди, които обсъждаме в момента, в ловно-стопанско отношение не се цитира нищо. Като има заповед, как не се цитира? Що има заповед? Значи то не се цитира, тук в закона е записан. Без ловно-стопанско отношение. Вие не искате да ме чуете какво ви говоря и само създавате и хвърляте в пространството въпроси. Няма да отговарям на тема ловни въпроси тук, защото е казано. Тези територии се прехвърлят в горско-стопанско отношение, не в ловно-стопанско отношение. Ако искате в ловно отношение да си изясните положението, знаете къде да отидете да го изясните. Добре, чакаме в петък тогава другата заповед, която ще пише сигурно в ловно-стопанско отношение. Тогава ще говорим. Като дойде тогава, така ли? Не предварително. Аз в момента не мога да взема отношение по ловните въпроси. Казах, вие сте тук като представител, как не може да вземете отношение? Аз съм представител и съм представител на тези заповеди. Двете. Ами дори и тези двете заповеди. Какво има? И тук живееме. Се дигне цената на дървесината. Няма да се... Хиляди човеки ще останат. Значи, цената на дървесината, много добре знаете вие, които сте старите фирмаджи, се определя чрез одобряване на график за провеждане на процедура. Този график се одобрява от директор на югозападното предприятие, като го предлагат експерти. Значи, цената на дървесината не може да се дигне така, че да стане непродаваема. Никой няма интерес от тази. Защото организацията... Става да отидем на 100 км за един печат. За един печат.
Да не говорим за аз мисля, че се опитвате да заблудите всички ни. Сега ще ви кажа, аз съм 40 години в това стопанство, тия всички гори са създадени от нас. От населението на град Самоков. По закона за ловните стопанства, на територията на ловните стопанства дърводобива може да се извърши от самото ловно стопанство. Тази година... Не само ловните, и другите. Момент. Колко от нас са отишли в Авала да добиват? Колко или студена? Годината пускате ле. Сега, заблуждавате народа, защо казвам, че тази година ще бъде така. И от до година никакво припарване в тези територии. Никакво. Те ще станат частни и аз ще трябва да отидам под турбето да му сложим на директора парички, за да купим дървесина, да ми работи цеха. Какво заблуждавате? Ще ходя аз студена от тук през Дупница да сключам договор студена, територия на Самоковско, ще ходим у Перник. Дрън. Вижте, като казвате, че няма да се дигне цената на дървесината. Всички тия фирми, за да спасат и работници на друго, те се обърнат към общината и общинско горство. Те сами помежду си, за да могат да работят, че дигнат цената на дървесината. Как няма да се дигне цената? Може да се храни дървесината, трябва да дигне цената. Това е целото. Защото търсенето ще стане... На те дори да ги допуснат. Колегата, създавали сме гори. Аз съм работил висш служител, съм по-горски. Крака сме трошили за тия гори и сега да ги Вие ще ги сечете, няма да ги сечете. Това не е верно. Отворете сайта и вижте кой печели поръчките в Студена и в Искър. Вижте, това са 3 фирми, които работят с години там. И за какво трябва да се лъжиме? За какво не си кажем истината? Кажете, ние, вас, самоковци, искаме да ви приключиме. Отгоре взеха парка, взе Цара, взеха Никоновец. Сега взимате Ямново-Ковачевци. От тук ние какво да правим? Накъде ще ни избутате, господин Стателов? Вие сте държавни служители, но държавата не е ваша, държавата е на народа. Точно. Разберете го това. Държавата реши, министъра реши, окей, ние кои сме? Кои сме ние? Не сме ли държавата? Не сме ли част? Въпрос относно лова. Последен въпрос на тази тема. Добре, значи на база тази заповед дава предпоставка след 2 години, примерно, да излезне заповед, която визира, тъй като тази територия вече е към ловно стопанство, примерно Витошка. Витошка Студена. Член 9 от Закона за лова и опазване на дивеча визира, че който стопанисва гората като територия, ползва дърводобива и лова. Ще кажат на база, че това вече се стопанисва, на основание член 9 от ЗВОД, вече тази територия разрешителните ще се издават на каквато цена ние преценим и ако ние преценим. Както стана, значи то се случи преди няколко години в Ярлово, една част на същото основание мина към Витошко. Точно така. Господин Дамянов тогава беше така добър, даваше им 4-5 години разрешителни, нямаше проблем. Смени се директора, госпожа Дамянова каза, отчета, дивеча е малко, територията ни е малко, приключваме с лова. Той е семейно стопанство. Ето, сега на същото основание... Аз искам да пусна министър заповед, че има право да ловишите предприятия, защо ще ги прехвърляте към губищите, печелищите? Сега, Искър, знаете, че до миналата година беше на подчинение на Министерски съвет. Да, сега е готово за концесия, го приготвяме за концесия. Министър-председател. Не може да отречеме ролята на ловните стопанства, представителната роля и ролята им в международния ловен туризъм, която именно както говорим за България, би трябвало да има и такива. И те не са едно или две. Значи, тяхното значение, значи аз съм далеч от лова, цял живот съм се занимавал с дърводобив, не ми е и приятно да говоря за лов дори. Далече съм от тази дейност, но осъзнавам, че тяхното съществуване не се отчита с приходи и с пари. Тяхното съществуване е представително.
ползите могат да бъдат най-разностранни. И затова тези стопанства все още съществуват, защото е най-лесното с една заповед да си преминат като горски стопанства или да се реорганизират. Ма вие по света може да ги дадете за дългосрочно ползване на някои. Повечето от тях са дадени. Като сега определяте такива територии след една година, може да решите да ги дадете някой да ги ползва тези стопанства. Публични предприятия отиват към печелившите. Вижте, аз няма да насаждам изражение. Кой от Самоковската община е ловува в Искър или Студена? Кой може Имахме вашите заплати, ще да не плащат. Ама вие не плащате, добре, само един по един. Значи работата е ясна, всичко е измама. Ловната дружинка, знаете какви територии, че е силна и здрава. Горското стопанство е силно и здраво. Самоков като община е много така, защото си на голема територия, такова богатство, това са гори. Тия хора са решили лека по лека да се урежат това. Това е истината. Защото... Тук има изградена традиция. Ние разрушаваме всичко. Господин Петър, кажете колко предприятия работят само единствено горското стопанство. Всичко се ликвидира. Отвънка казах, че аз най-малко ще говоря против държавата. Обаче, когато става тук, ако не усещате, става противопоставяне между държавна и местна власт. И колко пъти говорим да се засилва тази местна власт, за да може хората да се усеща някакво управление. Сега в случая казвам държавата с какво е помогнала и създава тук или привлекал някой инвеститор да отваряме работни места. Общината се грижи. По програми да се кандидатства, да се прави. Ама тия всички хора къде да работят? Няма. По отношение на хората... Искам и друго да ви попитам. Вие като сте от 40 години, колко специалисти, къде са, оставете заседили тази гора, съхранявали се? Всички това са лесовъди, инженери, едно друго. Не може да ме убедите, че в Витошко Студена има повече хора, които са завършили това. Дали са си живота за това, нито Авала. Авала го има пак благодарение на Самоков и на тази гора и тия животни са там благодарение на това. Местни хора. Еми тогава... Самоковлии са там в Самоков. Но айде сега от Ихтиман да се вземе, айде Самоков да се вземе. Господин Смиренов, извинявайте, ако обичате да ми дадете думата. Не към вас, към господин Кмет. Напрежение да се създава. Не напрежение. Да. Значи, вие пак искате да направите нещо, което на времето в такава степен не си позволиха да го допуснат и толкова хубавените комунисти. Вие не знам дали знаете, в Авала пасе 15 000 овце, 1000 крави. Авала беше филиал на ДЗС Самоков. По площ беше на държавно дълго. Бившо площ на село Шишманово, което беше към община Самоков и малка част от татък Ихтиманска. Вие сега искате, меко казано, заради зайците и някой да ходи как да си прави кефа, да превърнете цялата Самоковска община в ловно стопанство. Това е целта. Не ми разправите за дърводобива. Вие преди малко го казахте. Казахте, че не може да се издържа от лова и затова трябва да им дадем още нещо. Моля ви се. Моля ви се, слушайте. Аз вече съжалявам. Сега ще кажа кой съм. Аз съм председател на поземлената комисия от 1991 година до Лани. Мисля, че сме се виждали. И тези гори аз съм водил заради вас. 100 дела срещу общината, за да ги върна на държавата. И сега съжалявам, че съм водил тези дела и съм ги спечелил. Защото какво се оказа? Държавата да ги придобие. И да ги подари на някого. Извинявайте, мене ме боли. И то много ме боли. Много ме боли. За дървата ли? Знам какво стана в Студена. За дървата. Да започва дървата. Границата беше оттатък на това маринения чифлик, сега е до село Ярлово.
Горите сме ги върнали като самозалесени и залесени. Върнали сме ги по смисъла на член 5 като самозалесени. Вие ги прибрахте сега и всичко е ваше. Съжалявам, казвам ви, изпитвам угризение на съвестта, че съм върнал тези гори на тази държава, за да могат да ги украдете. Ето това е истина. Моли ме, сърцето ми се къса. Не се смейте! Не се смейте и не се посмихвайте, защото... Аз искам да кажа и друго за инфраструктурата. Вярвам, че те казват, че дават пари. Да каже господин Стателов пред всички наши колеги, на кой е дадено 1 лев или къде е сложено за инфраструктура. Не може да ни... 16 лева добив, господин Стателов. 16 лева добив беше преди 20 години. Смешно? Смешно, подигравка. А вие цените къде отидаха? 85 лева пари постоящ мониторен гората. На горското стопанство, мисля, че можем долу да седнем и да... Абе, може ли обаче директор, не съм поред, той ми се свързи. Изместваме темата. Не. Само аз имам една молба към вас двамата, господин Кмет и господин Стателов. Погледнете малко от другата страна, от социалния аспект на нещата. Нещата са много по-дълбоки, наистина, от свиркванията, от емоциите. 500-600 семейства наистина остават без работа. Наистина. Дълбоко социален е проблема. И тази бомба ще гръмне в скоро време, разберете го. И тогава никой няма да може да я спре. А сега все още имате шанс. И поне като ви познавам, знам какъв е родиците като човек и като специалист, съм убеден, че наистина вие може да промените нещата. Да запазиме териториите на стопанството си. 500 семейства участват. Просто наистина нещата са сериозни. А косвено колко участват? Когато преди имахме техникум и едно друго, сега се направиха и такива паралелки за държавно и за горско. Сега всички тия хора по някакъв начин, дори да обяснявам и аз на младите хора да тръгна да кажа, дето бе, имате поминък, дайте, останете от този град. Има завършилицо техническия, върни се тук. Сега какво става? Аз пак го казвам. Явно, като специалисти ли, нямам идея защо го правите това цялото нещо. Като има добри показатели. По-лесният начин е да вземете от печалбата на Държавно Горско Самоков и да дадете на Искър, отколкото да взимате територии да се разпореждат. Няма такава икономическа основа. Защото те трябва да си заработят... нали няма икономическа основа? Не можеш да вземеш пари от едно стопанство или от предприятие. Не можеш студена да мине към Самоков. Студена да мине към Самоков. Вижте, по-лесно е това да стане, чисто аз и като юрист, и да стане финансово и да се прехвърлят. Финансово не може. Уважаеми приятели и колеги, всичките знаем по какъв грозен начин искат да ни заграбват и да ни ощетат. И все повече и повече да се свиваме и да нямаме право и възможност да упражняваме своето любимо хоби. Нека да спреме това. Виждате безчинствата на Дамянов, Дамяновица, как продължават да се разширяват буферните зони. Всички колеги знаят, някой от тях. Питайте кой е ходил на лов в буферни зони или в ловно стопанство. Само богатите. Некой има ли богат тук от вас? Некой може ли да си го позволи това? Всичко е. На всички не е ясно от това, което се случи в Ярлово преди няколко години, че се случи тук и при нас. И колегите от Боерица, и Тиман, Венковец, Ярлово, Ковачевци, Поповяне. Така че всички знаем, че това е лъжа. Една грозна инсинуация, която ще ни замаже очите 1-2 години и после някой ще го вземе под наем и това там. Че нека и колегите да кажат, всичките се виждат, толкова много хора, те са възмутени от тази заповед и затова са тук. Бъдат спокойни ловци, тъй като заповедта, която е пусната от югозападното предприятие, е подготвена и пусната от министъра на земеделието и горите, тя не касае в ловно-стопанско отношение тези територии, които се предават. Границите остават същите, статута на тези площи остават същите, договорите, които са сключени, дружинките са ловните си площи, остават същите, отчета на всички документи във връзка с лова и отчета и взимането беше, остават по старите горски стопанства. Сиреч тези площи, които се отнемат от Ковачевци, всичката тази документация и мероприятия ще извършват чрез Самоков. Също става и за Ихтиман.
Това е поне по думи на специалистите от Югозападното предприятие, цитирам тук господин Дамянов и господин Стателов. Но това, което ни притеснява, че ако в бъдеще се тръгне на някаква промяна от тези така обявени тук това положение, то Съюза на ловците и риболовците в България ще застане твърдо на позиция зад защита на интересите на своите сдружения и на дружинките. Но това какво би могло да стане, можем само да гадаем в близкото бъдеще. Но, как казвам, непримирима позиция, ако се наложи да се защитават интересите на нашите сдружения. На този етап е това.